Ще започнем една важна тема, защото е хубаво да се обучаваме и тя е свързана с Божието всеоръжие. Знаете тези чудесни стихове в Библията, в които Господ ни учи ние да се въоръжим. Ние трябва да се въоръжим, брати и сестри. Сега ще погледнем нататък, защото това е важно. Значи, както и брат Боби каза, ако къщата на нашия живот не е построена на сигурната основа, която е Господ, на основата на вярата, на основата на любовта между хората, това също е от основата на вярата, на основата на прошката, на простителността, на основата на Матея 6 глава казва и 7 не съдете, за да не бъдете съдени. И всички тези думи на Исус в Матея 5, 6 и 7 глава, ако ние не построим живота си върху тези думи, когато дойдат различни изпитания и бури, това нещо може много да ни събори. Никъде не каза Исус, че няма да дойдат бурите. Да знаете, брата, няма такъв случай. Каза се, че тези двамата души имаше там, имаха къща и едните бяха построили на пясък, другите на канара. И казва, придойдоха реките и при едините и при другите. Да знаете, сега тази пандемия, дето става в света и сега пак ще ли да затварят тук ресторантите и баничарниците, ще затварят ли баничарниците? Ние така, какво ще ядем? Като ги затварят, па ще си ядем вкъщи и това е. Ще си месиме баници и ще от балкона ще раздаваме на комшиите и така. Естествено ще се молиме, но виждате, че това е също подобно изпитание. Това са придошли сега, реките предстоидоха. И някои хора, които са си построили... Вижте, какво значи да си построи тук? Не значи да ти пада материалната къща. Тя къща няма да падне. Тук става въпрос удара върху личността ти, върху твоите мечти, върху твоите планове, всичко, което си планирал, твоите амбиции. Ето там е удара. Защото ти си планирал едно, зависи дали е построено на Божието Слово. Ако ти го плануваш с вяра в Господа, вярваш, молиш се, ако следваш принципите, тези принципи са важни, брат и сестър. Исус казва, че ние трябва да прощаваме. Верно ли е това? Това е абсолютно важно, защото ако ние не го правим, много такива примери има. Това, прошката, между другото, говорихме сега на празника Сирни заговезни, този православния празник, точно за това говорихме в нашата група, че това е едно оръжие също за твоята личност. Защото когато ти и аз простим, независимо какво някой нещо ни казал и нещо там ни е докачил, случват се постоянно такива неща пред цели ни живот. Това, ако годишно вие сметнете колко такива атаки имате, то човек само да ги сметнеш като бройка и като ги умножиш по годините на живота си, смятате за какво става въпрос. Но това не означава, че ние няма да ги издържим, но ние трябва да се научим на тази стратегия. Когато простиш ситуацията, ти се разтварваш, ти вече не си отговорен за тази ситуация, защото ти си простил. Пред Бога говорим. Става просто пред Бога, нали? Ние така сме свързали живота си с Него. И от тук нататък ти няма да го мислиш това нещо, защото много често ни хваща такъв непростителен дух и ние само за това мислиме и се навиваме. Има такива примери в Библията. Например, учениците на Исус. Християни, апостоли, тъй наречените синове на гърма, нали, които сте чували, и те, Исус ги прати двама по двама да отидат да проповядват. Нали така? И те отиват и проповядват. Отиват в Самария, в едно от самарийските села, заедно с Исус и той с тях. И сега, понеже Исус не е кой да е, нали, Исус всички го почитаха. И изведнъж, ония от Самария, но гледаме, не искаме да идваш в нашето село. И го прогониха. Исус добре обърна се и си замина. И тогава тези ученици обаче, понеже те нямаха тази мъдрост, която имаше Исус, те така се наостриха. Господи, ти ще ги стрепим сега. Как може да ни приемате? Ни ни ценят? Ни ни обичат? Ние им носиме вест за спасение и вече със сигурност. И той е дух, който ги работи си в тях, така почна да ги настройва, но те не могат да се спрат. И тогава Исус им казва, по-полек, не знаете на какъв сте дух.
Защото човешкият син не дойде да съсип. Нали, те казаха, Господи, те почнаха молитва към Господа. И това е преобраз, както сме и ние днес. Почваме молитви, Господи, да падне един камък, той да го убие направо. Така го мраза, или тая, или нещо си там. Нали, някой път така сме наострени. Обаче, какво казва Словото? Къде е причината? В Господа ли не? Каза, причината е във вас. Не знаете на какъв сте дух, защото човешкият син не дойде да съсипе човеци, а да спаси. Тоест, този дух на настроение, обикновено политическите настроения ги водят също такива духове. Тая партия, оная, ще ги изколим, ги мразим. И те не могат да се успокоят никога. И ние хубаво трябва да си говорим по тези въпроси, и това е нашето оръжие. Ние сме така на разположение, имаме от Библията много оръжия, брата и сестри. Не едно, много са. Говорихме за хвалението като оръжие. Когато си в депресия, в мъка, в скръб и в такива така неприятни душевни състояния, едно голямо оръжие е нашето хваление. Говорихме много пъти. Сега тая поредица ще бъде за Божието съоръжие, което специално описано там в Ефесяни от 6 глава. Ще прочетеме, днес ще започнем, но другия път ще продължиме. Но е важно да знаем, че имаме да воюваме в този свят. Вярваме ли го това? И то ние воюваме не толкова с физически човеци, нали? Нашата война не е толкова срещу самите човеци, а срещу силите, които ги владеят. Това е цялата работа. И тези апостоли си научиха урока, че те трябваше да внимават и в това какви настроения ги обземат. Разбирате ли? Защото тия настроения могат да вкарат в сериозни грешки след това изпитания. Така че всички тия неща ще ги обсъдиме. Аз ще ви прочета. Няма да ходим сега в събота. Виждате, че времето ще е лошо, брат и стри. Хубаво беше да отидем на излет, но нещо се... На ски може да отидем, да. На ски, ако искате, отидем. Ски, шейни, найлони също може, ако имате найлони. Найлонови пликчета може също и така. И ще ви прочита в Ефесяни 6 глава. Вижте какво ни се казва тук. Много важни неща. 10 стих надолу. Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Най-после заяквайте, казва, в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, но срещу началствата, срещу властите, срещу духовните сили на нечестието в небесните места. Първо тези стихове малко ще разгледаме, братстри. Важно е, какво иска Бог? Заяквайте, ставайте по-яки. Това значи да заякваш, нали? А не ставайте по-слаби, нали? А ставайте по-силни. Заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Т.е. когато устояваме, ние ставаме по-силни. Верно ли е това? Колко от вас сте, малко такива прости примери, сте ходили на море. Нали? Така. И морето вълни. Нали? Вълни има. И като, айде такъв пример ще ви дам. Като бяхме с брат Марин 2006 година, неговата дъщеричка беше, той я държеше ето така тук и тя тук му седи на рамото. И влизаме в морето, аз и той, нали? Той я държи нея. И вълни. Вълни. И сега ние вълни. Вълните е нищо. Обаче това дете изпадна в такъв шок и пищи. И се стиска. И само като ги гледа вълните. Нали? Ужас. И той викаме спокойно. Не, крещи, врещи. Няма да ви казвам. Викам, леле, горкото момиченце. Нали? Изплашена. И не може да я успокоиш. И той викаме, ми Марин излиза. Той не може да се влезе. А той искаше да я въведе така в... Сега обаче, вече след колко ще се намесиш, от колко години минаха тогава, 15 години, вече не мога да извадиш от морето. Нали? Тоест, заякнала е умствено, разбирате ли? Вътрешният човек е заякнал. И тези вълни вече, то се оказа, че нищо. Веднъж имах с моя син такъв проблем, само че от друго естество. Знаете, че по София сега го няма вече, да слава на Бога, но преди време имаше
от тези хлебарки ходят по блоковете, им се борят пръсканици, работи, беше страшно. И една нощ, нали, спиме си там и по едно време чувам някои врещи, моя син беше такъв Теодор, крещи като луд. Ма пищи направо. Викаме, какво стана сега? Станам, запаля лампата в коридора и крещи и сочи нещо. И викаме, какво е? Една хлебарка. И тя седи, тя пък чува, че крещи. И той запаля лампата и тя седи изплашена така. А викам, теди, може ли ти да ме събуди сега на работа? И аз специално. Крещи хлебарка. Викам, спокойно, взех чехала в раз и айде, хлебарката е няма. Обаче той като не знае как да се бори, не е як. Сега обаче и хлебарки, и мишки да го пълсат, вече знае, нали? Вярвам, че ще се пребори. Така сме и ние. Заякваме в силата на Божието всеоръжие. Заякваме, брати, ставаме яки. И сега, защо? Защо трябва да станеме? За да можем да устоиме срещу хитростите на дявола. Значи дявола ще му фанеме хитростите. Основната цел на дявола е той да те отвлече от вярата, да те вкара в някакви неща, да си далече от Бога и лека по лека да охладнееш ти от към вяра в Бога и да не се спасиш, да отидеш в ада. Това му е основната цел за всеки човек. И сега той използва всякакви хитрини. Сега, естествено, ние сме наясно и сме видяли как да се опазиме, но има хора, които това нещо не го знаят, че се води война срещу тях и целта е ти да се отчаеш, да се огорчиш, да кажеш, бе, той, виж, Бог не ми помага, той ще ти внуши. Самите Адам и Ева се... Аха, да, самите Адам и Ева... Той е спрян, да. Самите Адам и Ева, брати и сестри, си спомняте, че когато Ева застана пред дървото за разпознаване на доброто и злото, и вижте сега дявола какво направи. Дявола започна да я баламосва. Ама, и вижте сега какво съмнение слага. Ама истина ли Бог каза, че вие да не ядете от това дърво? И тя изобщо, нали, до сега само с Адам си бяха приказвали, нямаше друг човек и с Бога. И тя даже въобще не беше опитна в такива страшни хитрини, които дявола почна да я прилага. И тя почна да му се обяснява в обяснителен режим. А да, от дървото на живота ние трябва да ядем, а но от дървото за разпознаване доброто и злото Бог каза да не ядем. И тя се обяснява на дявола. Той е мръсник, който ще унищожи живота. И той го направи. И тя, естествено, тя е била просто сърдечна, с добра душа. Вижте, Бог създава всички, и Адам и Ева са били чисти душици, добри, скромни. Но той успя хитро да я прилъже, за да може тя със собствената си воля да я измами и тя да направи тази голяма глупост и оттам цялото човечество днеска да страда. Което и стана. И той пуска съмнение. Ама не е така, ба. Той знае Бог, че в момента вие като ядете и вие ще станете като Бога, богове ще станете. И тя, па дали е верно това? Почна да му поддава. Почна да поддава. Вижте, врагът е баламосва, докато ти поддадеш. Вече поддадеш ли, ти си готов, както беше и приема. И затова никакви разговори с дявола и с дяволите човеци, защото те ще те примамят, да знаете. Зависи към, нали, ако ти търсиш Бога, трябва да се внимава от такива дяволите, какво ти предлагат и с каква цел. Нали, дали да те плена, да те вържат, да те така отдалечат от Бога, да те отдалечат от църквата или да отдалечат, може, от твоите мечти, планове, които следваш, се трудиш и така нататък. И така беше и при Ева. И тя практически не можа да устои, защото тя нямаше толкова интелектуален капацитет, между другото, защото нямаше и опит. Тя нямаше опит с такова някакво... Гледа змия сега. Тя не е видяла друго. Тя гледа змия. И змията говори. И какво ли си казва? Тая змия, па много умна се оказа тая змия. А тя не вижда демона, който е обладал, нали? Защото тя е, нали, пише, че Сатана във формата на змия, но той е обладал и змията си отваря устата и говори. Само да ми се яви, да ми говори днеска, да видиш с какъв нож ще я отрежеме главата, ама днеска по друг начин
дявола се опитва, но, но тогава тя, жената, беше направо подведена. И вижте сега друго, което използваше дявола. Когато Адам го нямаше, защото Адам, ако беше тук, ще каже, отче ма, ти какво каза Бог? Не помниш ли? А, да, да, верно. И тя щеше да се съгласи. Да. Обаче, когато нямаше, точно тогава я изкушава. И с това трябва да се внимава много, брат и сестри. Обикновено, когато сме заедно, дявол не може толкова лесно никой да изкуша. Но когато човек е насаме и, и трябва да се внимава. Но какво направи, в крайна сметка, тя? Той какво и казва? Той казва, вие ще станете като Бога, ще ли сте били да станете, ако ядете от някакъв плод. Вижте каква лъжа. И тя не изпита въобще. Веднага готова. Бе, как от някакъв плод ще ми станеш ти като Бога? Ти знаеш ли кой е Бога? Той небето му е престол, земята му подножи, ти си една миниатюрна създание фигурка. Пълна лъжа. Обаче тя като не ги знае тия неща, няма опит и това я поблазни. Ей, ще стана като Бога. Ще бъда Бог. Ще бъдеш друг път Бог. Ние човеците сме създадени с нужди. Как Бог с нужди, брати и сестри? Как Бог с нужди? Той няма да е Бог, ако има нужди. А ние умишлено сме създадени с нужди, за да може да го търсим и той да снабдява нуждите. Най-простата логика. Докато тя това не го оцени, тя не го разбираше. Даже тук, като се замислим, може би имаше и недостатък за това, че те много не си говориха по този въпрос с мъжа си, с Адам. Той трябваше да я подготви, защото Адам не се подведе. Той си минаваше покрай това дърво всеки ден. Деска, кои са тия дървета? Например, такова дърво може да е, вървиш по улиците, казиното. И казиното ти лъже дявол. Влез вътре, милионер ще станеш. Ама направо, две турби ще излезеш с 10 милиона ще излезеш. И колко шарани са вътре. Милионери друг път ще излезе. Те от казинаджиите да не са прости, да направят ти да печелиш. Откъде на къде и толкова да инвестират. Че аз да съм казинаджия, па, нали, бих се замислил. Айде, ако съм християнин, айде ще им помагам там някакси. Но няма да направим такова нещо. А тия вълци там, и те ще ми мислят нашите шарани, че там милионер се става. Аз преди години карах такси и всяка нощ съм качвал такива от казината, излизат. И най-различни. Едно момче, леле, 14 000 съм задължил, ще ме убият сега, аз съм ги взял назаем. Нямаше някой да каже, ей, аз съм толкова благословен си. Аз станах милионер. Такъв нито един не видях. И то всяка вечер. Тоест, това е такава заблуда. Обаче ти вървиш и това е дървото на дявола. И много такива неща в този свят са също дървото на дявола, разбирате ли? И затова примерът с Ева е важен. Тя трябваше много добре да разбира какво й се предлага. Как Бог ги създаде? Бог ги създаде по негов образ и подобие. Значи те бяха вече като Бога. Защо той лъже, че те не са? За да може да измами. Те вече бяха като Бог. И сега и три неща. Казва, видя, че дървото е красиво, ще дава храна, ще дава знание, отиде. Е пък взе, че даже и на мъжа си отиде да му дава и той яде и втасахме и ние днес. Да. Не, то не е било ябълка. И то, де факто цялата грешка беше, това е било дърво, но цялата грешка е силите, които стояха за това дърво. Разбирате ли? Тези сили, които стояха. И когато тя направи тази грешка, сега дали ще ябълка или портокал, или круша, или манго, или не знам си какво, това няма никакво значение. Въпросът е, че тези сили се настаниха в цялото творение, в цялото човечество и в животните. Лъва е бил древопасен, той си е къцкал с агнето тревичка и кравата вола с вълка и вълка, примерно, отива близва вола по муцуната. Няма да го яде си. Обаче, като го обладах, ги обладах целия свят тези сили. Да. И точно това е причината, че сега в крайна сметка Бог се показа милостив. Той им подари 930 години да живеят, което знаете, че не е много малко. Бог им го подари. 930 години. Не е месец, не е два.
ние дойде някакъв проблем и си кажем, мале, как ще живее цял живот? 930 години без телефон, без интернет, без коли, без нищо, само едни добитъци там. Говорили сме друг път, Ева сигурно кожени дрехи, нали, кожен панталон, само че не кожени от Пьер Кандерн, там я не знам си какво. Такива овчарска кожа, няма обработен тук с космите на овцата. Вълна, да. И с една тояга и по цял ден. Козите. Вечер ги доят, млекце, 930 години. И след това той ядам, ядоха и хляб и така да. Но вижте, цялото човечество вече, дори да го развеселяваме и трябва да се развеселяваме, не мога да гледаме само мрачно върху тия въпроси, но като цяло всички страдания идват от там началото си. Добре, че дойде Исус и той да ни избави от страдания, от мъки, но това, което иска да ви кажа, това ни каза Библията, заяквайте. Заяквайте в Божието всеоръжие. Заяквайте. Колкото повече минаваме трудност, някой път ти кажем, моите трудности са най-много от целия свят. Ми това не е точно така. Това не е така. Защото трябва винаги да се сетиш, че не е точно така. Има и трудности на християни, които са много повече от твоите. Примерно апостол Павел са му отрязали главата. Така трудност. Колко от нас ще преживеем? Петър се го разпъни с главата надолу. Апостола на любовта, апостол Йоан, се го потопили в горящо на огън, олио, голям казан, вързан целия и бавно потапяне. Само, че не е умрял, защото това е било в едно племе човекоядци. И той е дошъл да им говори за Бога и те, идеално. Връзват го и те казват, сега ще го сварим. И нагряват някакво такова олио, потапят го. И историята казва, че около него, около 10-15 см олиото било студено. И той се едно влиза в студено, а около него кипи от другата страна. И нищо не му става. И те като гледат, да, както в огнената пеш. И тие като гледали, не мога да повярват, защото те не виждат ангела, който е там. И в крайна сметка го изваждат и той казва, аз сега ще ви обясня кой изстуди олиото. И повярвали, но това си изпитание, да се съгласиш, да те потопят и да гледаш как ще след малко се свариш. Нали? Не е много благодатно. Тоест, има изпитания, които са повече от нашите. Не дайте се отчаива, брат и сестри. Нашите изпитания не са чак толкова тежки, колкото, примерно, неща от този тип, както в ислямска държава са ги убивали, рязали си им главите, там палачи, знаете, няма да се спираме, но много тежки случаи. В Северна Корея, ти кажеш, аз ще вярвам в Исус. Добре, веднага 300 забрани. Забранено е да поглеждаш към небето. Ако те видят, че ти вървиш по улицата и ти ще ми гледаш към небето, към кого ще гледаш ти към небето? Веднага в затвора. Закон има такъв. Забранено е да се, когато почине християнин, да се погребе с лицето нагоре, с лицето надолу трябва да го погребеш. Те си мислят, че той човек е там, а той го няма там. Това е тялото. Ама хората така си мислят и да искат да се отмъстят за това, че ами не може да отмъстите на Господа. Той човек е спасен, ако ще и на пенджек да го сложите. Важно е там как играе в присъствието на Бога, нали така? Но въпросът е, че има тежки съдби. И затова ние заякваме, брати и сестри, и трябва да се облечем в това Божие всеоръжие, за да може да устоим на хитростите на дявола. Нашата борба не е срещу кръв и плът, срещу началствата властите и срещу духовните сили на нечестието. Вземете, казва, Божието всеоръжие, за да може да противостоите в злия ден. Значи имаме добри дни, нали сме имали, много добри. Обаче идва някой път и зъл ден. Нали? И в този зъл ден ти и аз трябва да знаем много добре, че ние трябва да вземем това всеоръжие. Ние трябва да сме готови. Сега, това всеоръжие не е физическо. Ако беше физическо, лесно. Ще го държиме до печката там или до вратата и ако е някоя секира и само да дойде злия ден и с секирата и сме оправили нещата. Обаче не. Това всеоръжие е духовно и ние трябва да го носиме в себе си. Вижте какво се казва. Значи, в злия ден, казва, трябва да надвиете на всичко. Трябва да надвиваме в злия ден. Значи, ще се води битка и ние трябва да надвиваме. Естествено, Бог ще помага, но ние лека по лека трябва да надвиваме,
И другото, което трябва да стане, да устоим. Запомнете го това. Бог не иска да не устоим. Вижте, Бог, който е създал Вселената, Той е много спокоен за всичко. Ние говорихме, много пъти сме говорили, Той движи света по много мощен начин. Това е както един шахматист на една дъска. Виждали сте се шахматист? Но какво прави шахматиста? Мисли, седи само так, ход тук. Уния там нещо такова, хоп, ход там, заплашва. Ход тук, так, так. Според каква стратегия той действа така? Според Библията. Всичко е написано. Хоп, сега трябва да дойде второто пришествие. Хоп, сега трябва да стане грабване. Хоп, сега трябва да се спасат, да възкръснат първото възкресение, да възкръснат праведните. Сега трябва да започне 1000-годишно царство. Сега трябва да дойде антихрист и трябва да бъде убит след 7 години. И всичките тия ходове Бог ги знае. Той вече ги е казал. И той движи съвсем спокойно всичко. Ама ние не знаем и трепериме, плашиме се, брата и стри, верно ли е? И трябва да се научим да заякнеме. Амин. Това както в училище, се едно в час по физкултура и учител казва, деца, сега, а те всичките си ги прецените по шорти, по тениски, както и ние сме били така, дали? И после се върнем с облекалната и пребъркали, ние обрали всичко там, другите, и както и да е. Деца, сега ще се качваме на шведската стена. И ти гледаш някаква така стена с как се казаха тия, стъпала, да проти такива. И трябва да се обисите, и трябва да се дигате краката, и коремни преси, не знам си какво. И който не го знае това нещо. Да, обаче като го направиш 10-15 пъти, и то вече ти е приятно, висиш си, пък се дигаш. Но в началото си в стрес, но след това си заякнал. И ето това ни се каза тук. Облечете се, за да устоите в злия ден. Бог иска да устоим зъл ден, ние не можем да се лъжеме, че няма да има братисти. Верно ли? Колко от нас сме минавали зли дни? Много. Ми добре, значи ние ще станем по-силни, ще се въоръжим. Това е духовно. И това се подразбира от този стих. Още един стих и се молиме, няма да говорим повече, други път продължаваме, защото е важно. Стойте прочие, препасани с истина през кръста и облечени в правдата за бронен на гръдник. Първото ни обличане е да бъдем препасани с истина през кръста. Какво значи това? Значи, на времето, между другото, не знам дали знаете, че не е имало колани. Колани не е имало. А те са се препасвали с пояси. Самия апостол Павел не знам точно какви марка панталони са носили, но е бил с пояс. Защото на едно място се бяха събрали, нали, на молитва и се каза, че дойде един пророк и отиде и взе един пояс на някой и каза, на който е той пояс, е така ще му вържат ръцете и краката и се върза с пояс. Тоест това беше пророчество, което нали, трябваше той да изпълни. Значи те са били така ходили, и това е логично, модите днеска са малко по-различни. Но защо препасани? Защото тези пояси държат дрехите, нали, на един човек от няколко признака. Примерно, държи, ако ти си с някакви панталони, пък няма колан, няма нищо и какво ще стане, ако нямаш пояс, нали? Ти не мога да ходиш по улицата. Тоест трябва да има нещо да ги стяга. Също другото, което е пък държи горната дреха да не се като духа вятъра и да се вика да е вятъра, да не те разсъблечем и да може всичко да е стегнато. Това е логиката тук, че истината в нашия ум държи мислите ни в пълно знание за нещата, които идват до нас. Нали? И ние не се разколебаваме. Ето както ви казвам примера с Ева. Ева можеше веднага да спори. Чакай бе, ти какво ще ми говориш, че ние ставаме като Бога? Ние вече сме като Бога. Айде марш! И дявол щеше да... И ние щехме да сега да ходим на парти с Адам и Ева там заедно. Защото чека да са живи. Обаче тя не знаеше, нямаше истина, не знаеше как да го затапи. Нали? Точно за това кава истина става въпрос. Когато идват различни лъжи, лъжливи учители, лъжливи учения, както говорихме и наскоро, че едни го говорят, че Бог Отец бил се разпънал на кръста и не знам какви глупости, което не е верно, това е лъжливо учение. И ти като не си запознат с истината,
ще кажеш, ма той верно ли Бог Отец? Ау, но той слезе от небето да се разпъне на кръста. Ма не може да слезе Бог Отец от небето. Той държи цялата власт. Сами Исус, когато възкръсна в първо Деяние на апостолите, първа глава, какво ни се каза, брата и стри? Че те го питаха, Господи, сега ли ще върнеш царството на Израел, апостолите? И той каза, не е дадено на вас да знаете кога Господ ще върне царството си, защото Бог е положил времената в своята си власт. Което какво означава? Но той никога не е слиза от престола. Той си държи всичко в своята власт. Всеки ден. Както шахматиста, който казва. И той добре, че ни е дал картата, по която ние да гледаме всякакви ходове ще има Бог. И другото, което трябва да знаем за Бог. Бог никога не губи, брати си. Той никога не губи. Дори да изглежда много загубена ситуация. Исус на кръст. Изтича му кръвта. Умира той. И ти кажеш, ля-ля. Той изцеляваше, възкресява мъртви. Каква загуба? Такъв ценен човек, защото някои пъти те не вярваха, че това не е само човек. Обаче на третия ден не можаха да го убият, той възкръсна и сега е жив. Разбирате ли, Бог никога не губи в неговия план, ние знаеме края на, на шахматната така стратегия и на, на шахматната игра. И знаеме всичко, и не знаеме кой играе, това е Бог, който не губи, който печели винаги и той ще даде отново победа и за нашия живот. И самия той е казал, че всичко съдейства за доброто на тези, които обичат Бога. Амин. Всичко, което идва към нашия живот, даже и да е неприятно, съдейства за нашето добро. Вярваме ли го това? Бог ще го обърне за наше добро. Той ще го обърне. Както и да изглежда страшно, Господ е верен, той няма да за... Ти си негово дете, ние сме негови деца, синове и дъщери, и той няма да остави синовете си и дъщерите си да страдат повече, отколкото им е силата. Има такива обещания. А щом той ги е обещал? Той, който движи фигурите на живота и движи всички крупни събития, например вируса си, хоп, дойде вируса, сега Бог ще направи така офицерите от църквата, вярващите, хоп, заплаха към вируса. И вируса, хоп, и ще си ходи. Той гледа така на нещата, защото той не се разразява от вируса, ние сме тук с вируса, но ние като заплашиме вируса с молитви, и ще говорим и за тези оръжия и следващия път, брат и стри. Важно е ние да сме въоръжени с всички духовни оръжия, които Бог е поръчал да имаме и да се въоръжим. Защото стресовите ситуации могат да дойдат. Нали така? Няма човек, който да не е дошъл на такъв момент в живота му. Моментите хубавите ще са много, обаче и стресовите ситуации трябва да сме въоръжени. Как да действаме? Какво да правим? Каква е стратегията? Ще продължим следващия път. Казвайте бързичко нужди, молиме се и така ще завършим днес. Имаме ли някакви нужди, сестри и братя?